Скъпи кандидат студенти, отново дойде време за Дени на отворените врати на Софийския университет Свети Климент Охридски. Очакваме ви на 10 март, неделя, от 10 до 17 часа в Централното фоайе на ректората, където ще ви разкажем за всички специалности и възможности, които университета предлага. С радост ще отговорим на всеки ваш въпрос и ще ви помогнем да стигнете до правилния избор за вашата професионална реализация. Студентският съвет е тук за вас. Очакваме ви!